Здравейте, с мен Христина Вълкова. А вие мечтали ли сте си чудеса да ви се случат в живота? Смятали ли сте, че това е невъзможно? На моментното състояние на излъчване, на което сте, като сила на енергия и като честота на трептене, е напълно възможно да не сте в синхрон с честотата на вашето чудо. Но ако направите така, че повишите своята вибрационна честота, своята енергия, вие ще се изравните с честотата на вашето чудо и то ще бъде абсолютен факт във вашия живот. От нас само и единствено зависи нашето трептене, нашата енергия. Това е нашата лична отговорност на каква честота сме, за да поканиме чудесата в живота си. Ваш мотивационен треньор Христина Вълкова. Свържете се с мен за лична консултация, за да вървим напред заедно.